Третирането на земеделските култури и вносът на мед от трети страни спъват родното пчеларство. С тези проблеми се сблъсква и Гени Титов, който отглежда близо 200 пчелни семейства в пловдивското село Ръжевоконаре. Той и неговата съпруга са герои в третото издание на предаването «Пчелините на България». За мен един от най-големите проблеми на пчеларството е пръскането, което правят арендаторите, които унищожават нашите пчели. Няма да говоря, че унищожават труда ни и така нататък. Просто, ако може и ако гледат видеото, нека да прочитат мъничко, да видят, че те без да се грижат за пчелите, пчелите са 70% тяхни и само 30% наши. Тоест, не знам да имаш, как да кажа, да имаш работници, които да ти вършат работа и ти в същото време да ги унищожаваш. Някакси не е редно, според мен. Аз имах такъв случай преди доста години. От 109 кошера останаха 19. Държавата да направи така, че да ме стимулира да произвеждам повече. А пък като че ли се иска изобщо да не няма майчи в държавата като производители. Такова чувство се създава в мене специално. Нали? Не може да не се защитава родното производство. Не може виетнамски мед да минава през Украина, да идва в България, да става български и така нататък. И така нататък. Това са неща, които не са доказани, нали? Но те върват в ефира.